Да, Айде аз да съм... правим Skybase, момчета. Ай. Ай. Пусни на 3 успора. Ай, брат, ти просто гъба, брат. Пресла, снимаш ли? Да, и стримно направо сме бомба. Чакай, чакай, чакай малко, чакай малко. Да, Илка не те чуя. И с какъв скин си вераш? Не бе, Илко, емо видя, че си, Имо видя какво? че си на стрим. Че да разбра. Защото той го каза. Той нали нямаш микрофон, бе? Има. Нисък циганин, брат. Даниел, Максимона играе в искаш твой две, Тази Симона е Виктор, он е клечката, брат. Кво? Аверка ме мъж. Да, бе, Добре, аз... Оф. какво ни разбра? А, тук има такова за костенурските нинджа. Какво ни Басяк. разбра? А какво е това? Кое бе? Не бе, не го чупи. Колко ще има, бе, брат? Ай, сега искам Това се дъртях, бе. Рождение ми ден дойде. А. Хуй. Какво? Сега, Ицо. Някой да ми дропне Чай, Илко, дропни ми Макс да... Права платформа. Не! Чакай. Ама, ще ми даде да... Ицо, защо падна, бе, брат? Добре, къде че са? В зоната. Той как е жив, бе? Защото ти заеди фол, бе. А. Ма, Ицо, не действай съм, брат. Ицо, представяш ме тъй като мълчиш, брат. Сплитват го! Аз нямам с кого се спаса. Охо, ядохме го. Бъшовете, взимат ли фол, дейбич? Вода, бързо камата, бързо е. Ма не мога да дойде докато е сплитнато. Пресла, ако искаш, виж после на реплей кой го сплитна. Виж, Един че има червен. вода. Къде? Или бъш, или вода, какво? Бъша, нали не взима фол демидж? И водата не взима фалдеми. Къде има бъж, бе, брат? Тука на брат. Какъв бараш, бе? Не, паднах! Аз ще... Падни на баръша. Взима ли демидж? Верно ли взима? О! Окей, добре. Сейф съм. Доброто нещо, ако не сплитна сме върху вода, почти. Илко мисля, че това е бавно. Аха, басов сти. Аха, ясно. Познай. Не мога да се върна. Ще ме свършат материали? Добре, Ицо стана! Ицо! Натискам спейс, нищо не става. Не! Аз съзнах, че... От моя гледна точка, гледаме в една точка. От моя гледна точка, гледаме в една точка. Иначе целият този Махни. знат какво е. Мокни. Защо? Мокни. Моля, така не се говори на учител. Ама че наглост. Абе, Илко, ти сигурно през зимата се затопляш с този PlayStation, май. Той пуши с мене. PlayStation да пуши с тебе, ли? Не бе! Там... какво правиш, бе? Ти сте всичките материали, бе, пак стига, бе. Ама той бяга с кирка към мене. Какви са тя? И за тебе също има човек, Илко. И той с кирка. Къде бе? Какви са тя яйове, бе, брат? Илко, що графиките си, графиките са на макс. Опа! Защото е PlayStation, може би. Сега някой с скейтборд. Как? Майка ви умряла, стига! Ай сме банан. Брат, виж го колко е дебел това, бе, брат. Илко, знаеш ли рапъра Йонг Биби Йонг?
Сатоян Бибияна. Абе, ако знаеш ли го? Този банан, брат, все едно е пречка, брат. Абе, знаеш ли го да питам, бе? Все едно съм на копия. Какво бе да знам, бе? Рапъра Йонг Биби Йонг. Кацат хора. Не. Майка ти! Умря ли? Адана. Искаш да умира ли? Чакай. Юко, какво става? Какво става, бе? Айде, давай, кажи. Бак, кошки. Иска да ги вега, брат. Сега ти кошки. Къде? То няма защо те репустиш. Ти, майко, колко гладешка ти гледа. Аз умирам. Ами ти да служаш като че. Аз продължавам с как Не, брат, бях близо до пица. Илко, гледаш ли, брат? Моля да се бъркнете бездонната, брат. Зоната ще пие. Ако го оцеля, брат! Да, чай, че искам да ме слагат малки. Аз искам, брат, някой да ми прави скайбейт и да ме се сложи малки. Брат, атомъците не мога видя. Изтри бетката, ще успея ли, батко? Аз ще получа скоростите за брат. Айде, просто Мале, ако видя Сторм. Какъв стом? В момента, който го казах, То колко ти бие? по 10-20, брат. Не бе, не. Брат! Не. Ама ти баш си го блокнал, я провери някой. Не съм, бе. Това го няма в Friends, май. Ама, Може да си го блокнал. каца един човек при вас. За стели. И co, при нас падаш? Това спомня го чуваш. При нас падаш! Добре. Ама таки ма сей. Ще ма я на тирана. И по 30 майка, че я всеки ми дошла. Някакъв е с помпа. Аха, За хуй. теб. Представя. Браво, че. Просто... Има... Хора, жив съм. Не. Момчета... А как ще умре тебе, брат? Чувствам се засрамен. Илко... Това е пълно излагация, че да направихте. Аха! Един пикексе, на 4. Кой е този? Да. Да! А другия е бил на 4, значи. Имам оръжие, това не е кликбейт. Оръжие, Илко, оръжие отляво. Оръжие, чакай. Чакай малко. Не Ама бе. ти постройки се, оръжие. Абе, вземи го, бе. Стреляй с него. Добре, айде, има сделка. Джеф, лобето, точно. Айде, вайдем. Кой Айде, бе? бъчей. Кой бе? Вайдем ли? Кой? Йолито. Не! Вайдва яйца. Ало. Какво става? Кой кари, ай, чао. И кой? И сестрата и женати. Карибски пирати, газари с кантарени заплати. Фула главата ти клати, зачето да видим водопати. Давай до доза за батко ти, да ви правиме богати. Гимнастички, нас на шпагати. И кой? И сестрата и женати.